в коментар в студиото, заедно с икономистите Мика Зайкова и Михаил Кръстев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Госпожо Зайкова, давам ви думата на вас като дама в формата гости и ми кажете какво мислите вие за думите на премиера Денков, за тази идея, евентуално да има таван на цените, пък да има едно намаление на конкретни хранителни стоки. Това е нещо, което преди няколко дни излезе. Сега виждаме от днес коментар и на премиера. Това, което чух от премиера, че имало икономическа логика в предлаганите мерки. Само, че когато един химик говори за икономическа логика, аз много се съмнявам. Тоест, вие не виждате икономическа не, логика? Не, категорично не. Защо? Кои са аргументите ви? Давайте аргументите. Да. Ами, вижте, първо, не можеш да накараш частни структури, нали, те да си намалят цените или те сами да си сложат таван. Това е първият абсурд. Второ, това, което могат да направят всъщност с подобни мерки и ако има натиск, най-много да изгонят и вече хора инвестирали в България. Това е опасността, но едва ли ще има някакъв резон и някакъв резултат от това, което предлагат. Аз просто не го виждам. Господин Кръстев. Категорично няма никаква икономическа логика, нито в предложената мярка, нито в въвеждането на таван на цените. Поради простата причина, че една пазарна икономика действа на принципа на конкуренцията, а не на принципа на осъществяването на социални политики. Социални политики може да осъществява държавата и с ресурсите, които има, които отново не са произведени от нея, са по-скоро събрани и са готови за преразпределение. Тя може да осъществява социална политика, да създаде, ако иска, търговски магазини, да си създаде, ако иска предприятия. Това всъщност е нещо като предизборно, нали, хвърляне на каква такава... Ами не виждам дори каква електорална полза може да има донесе, тъй като няма да има ефект нито в търговските вериги, нито пък в бюджета на домакинствата. И това е основната грешка, която всъщност управляващите в България залагат. Те се обръщат към частния сектор, към търговските вериги, твърдейки, че благодарение на тяхното добра съвест инфлацията ще бъде намалена. Инфлация се ограничава с ограничаване на потреблението, с намаляване на потреблението и с намаляване на паричното предлагане. Понеже в този политически разговор имам предвид, когато политиците говорят за икономически мерки, често се дават примери с други държави. Има ли други държави, които са предприели подобни мерки? Много държави предприеха мерки налагане на цени, на таван на цените, включително държави като Унгария, включително последните случаи на Хърватия. Тези мерки не дават резултат. Те са категорично популистски. Те са политически, те не са икономически, тъй като няма икономическа логика в налагането им. И е важно да се отбележи, че инфлацията расте, както в България, така и в тези държави, благодарение на действията на политиците, а не на базата на пазарни механизми. Няма как да стимулираме потреблението в търговските вериги и да очакваме, че това ще намали инфлацията. Ако господин Денков мисли, че това има икономическа логика, да попита някой от съветниците си, който има представа от икономика, за да му обясни, че това не е така. Ама то по-любопитното тук е, че тези предложения не идват от Денков, премиера, а идват от икономическото министерство. Там би следвало да има експерти и икономисти. В крайна сметка трябва да минат под някаква форма и под шапката на премиера. Добре. Сега, поканихме ви по друга тема, но просто в случая имахме прекрасен повод, в който да минем и по този въпрос. Ние го разнищвахме вчера или онеден, ще ви излъжа, но в случая имахме така първи коментар на Николай Денков. Благодаря ви за този коментар от ваша страна на неговите думи. И сега по темата, за която ви поканихме, КНСБ представя резултатите от традиционното наблюдение на потребителските цени и заплатата за издръжка за третото тримесечие на 2023 година. Колегите показват първата графика. През конференцията представянето тече в момента. Това са данните, които преди минути бяха споделени пред медиите и показани. И сега, понеже госпожа Зайкова се опитва да прочете числата, ще го направя и за нашите зрители, и за вас двамата. 1427 лева за един работещ, сам живеещ. Това е необходим нетен месечен доход за издръжка на живота. 2568 лева обща стойност за тричленно семейство, двама възрастни работещи, едно дете до 14 години. Доходът
необходим за издръжка нараства с 1,8% на 3-месечна база, 1,1% на 100 на годишна база, при достигната през същия период на септември 22-септември 21 година от 19,7%, а през юни 23-та и юни 22-та 10,6%. И ще спра до тук, защото така като изброявам много числа, не знам какво ще остане в съзнанието на нашите зрители, да започнем едно по едно. 1427 лева за един работещ и сам живеещ. Ами, ако си спомняте, предходното 3 месечие беше 1402 лева, нали, издръжката. Ако си спомняте, тук тя се е повишила минимално с някакви 25 лева. Точно така. Да, работата е там, че всички сметки, които се правят до края на септември, и всички ще претърпят едно негативно развитие след 7 октомври. Нито инфлацията ще продължава да намалява или ще се застопорява, нито цените ще останат на това ниво. По простата причина, че вие знаете, не искам да влизам в тая тема, но сме принудени, че в момента войната, която се води, се намира в регион, където е петрола. От него и от енергийните източници. Тоест, скачването на цената на петрола ще скочат и други цени. Цените, инфлацията. Нали? От една страна и от друга страна бюджетите и на Европейския съюз, това число и на България, и на Съединените щати ще претърпят коренни промени във връзка именно с това, което се случи. Така че дори това, което колегите показват, е твърде малко, твърде оптимистично. На мен ми се струва, че не по-малко от 1500 лева. Не по-малко ще бъде. Добре, благодаря ви, госпожо Зекова. Господин Кръстев, добавям още едно число, защото времето ни напредва. 1,8% на 3-месечна база нараства доходът необходим за издръжка. И 1,1 на 100 на годишна база. Добавяйки прогнозата на госпожа Зайкова, че твърде оптимистично стоят тези данни в момента, след октомври и вие ли сте на мнението, че инфлацията ще нараства поради войната в ивицата газа в момента и всички онези други и геополитически предпоставки? Не само. Забелязваме, че в Европейския съюз, както и в Съединените американски щати, инфлацията се оказва устойчива. Да, тя не, тренда не е устойчиво намаляващ. Напротив, в страни като Испания, например, които доста отдавна достигнаха до необходимите около 2% инфлация, които се целят както от политици, така и от централни банки. Видяхме скок през последния месец на инфлацията, тъй че тези процеси ще продължат и ще продължат най-вече. И тук отново се връщаме към предходната тема, която премиерът Денков дискутира, защото политиците показват неразбиране или по-скоро нежелание да разберат какво предизвиква инфлацията. Инфлацията е да се предизвиква от стимулиране на потреблението, от изсипване на едни пари в икономиката, които в крайна сметка не са обвързани с производителността на труда, от огромните помощи, които бяха по време на COVID-пандемията, както и след това свързаните с енергийната криза и с войната в Украйна. И тези средства, тези безплатни пари, в крайна сметка се отразяват и на инфлацията и съответно на данните за това колко пари са необходими на един човек, за да живее нормално. А което навежда на мисълта, че трябва да минем през един болезнен и никой от политиците не е готов да премине през този път. Трябва да се... Всеки един икономически цикъл завършва по един и същи начин. До сега от... Този път включва ли външен дълг, между другото? Добавя и още една тема. Просто този външен дълг, който се дискутира, е по-скоро необходимост, тъй като България просто няма достатъчно средства, за да изпълни така заложените бюджетни разходи в разходната си част. И съответно е нормално да се обърне към дълговите пазари. Големият проблем е, че реално на дълговите пазари в момента доходността е много неизгодна за България, т.е. лихвата е много висока, много по-висока, отколкото в предишните години. И съответно тегнането на този дълг ще бъде много неизгодно за България. Добре, финални думи, госпожа Зайкова. Аз само искам да добавя, че нещата се отсъжняват и от допълнително обстоятелство, чисто вътрешно, и това е спекулата, корупцията и
това нещо допълнително усложнява ситуацията и води до ръст на индекса на потребителските цени, оттам и на инфлацията. Благодаря ви много за този разговор. Този разговор ще има и своето продължение. Очакваме още данни, между другото, от КНСБ по време на представянето. Това е основната част, която към момента научихме ние и ви представихме в графики. Всичко останало като развитие в новините може да ги гледате. И като казах новините, си е точно 11 часа за водещите теми от деня.